Здравей. Отново. Този път ще бъде по-дълго. О, сега не си виждам. Да. Странно е. Да, как да. Да, този път ще бъде по-дълго, защото, както ти казах, ще седи да го пусна в YouTube. И ще пратиш линк, да, както да. И, да, и си... Не знам. Не знаеш колко миличка мога да бъда и колко сладко мога да звуча. И... Да, пак остава. И не знам какво да правя, понеже ми е скучно. Нямам какво да чета. Всъщност не чета. Здравей отново. Как си? Много яка тетни. Не знам дали се чува. Мега яката е. И с вампири и Абрахам Линкълн е просто... Да. Как си да е? Сериозно много ми е скучно. Блокирах се между другото, че... Имам много готин лак. Да. Господи, защо ми е толкова скучно? Трудно се живее без компютър. Имам чувство, че нямам приятели така. Че не знам, че нещо ме смазва. Не знам. Може да се депресирам и да се навра под леглото. Не, там имам клаустрофобия. Да, между другото се наврях един път под леглото и ме го изби на пот от очите. Тъпа съм. Но ми е по рождение. И да. И... Тъпа коса. Престраших се да ти пратя видео. Това е напредък за мен. Но... Да, все още се радвам толкова, като ми пишеш. И... Да. Ново видео. Йей! Чао!